ми каза да внимавам с ръската, да не удари някой копче камерата да не щупи. Казвам се Ивайло и съм на 22. Не изглеждам на 40 години. От Сливен съм, работил в една от най-старите пицарии в града. То цялото меню е изписано по мене. Когато ме попитат за любов, се сещам за музика. Може би това беше първата ми истинска любов. Майка ми и баща ми имаха гости често вкъщи и когато трябваше някой да разведри обстановката, аз излизах с микрофон. Тогава усетих, че това ме кара да се чувствам жив. На 13-14 годишна възраст реших да участвам в предаването Хит минус 1. Записах се с една българска песен и се класирах на второ място. Първо място тогава взе нашата известна оперна певица Соня Йончева с брат и Марин. Така че това не е разочарование за мен, имайки предвид как се разви нейната кариера. 2014 година почина майка ми. Някакси така вътрешно себе си го преживях доста трудно и не изпитвах абсолютно никакво желание да пея. Не съм изпявал нито нота. Отвътре не ми идваше. Не трябваше да спирам да се занимавам с музика. Силно ме е яд на мене. Направо съм си ядосан на мене си. А още повече ме тежеше близките ми, които постоянно повтаряха: ти защо се отказа, ти защо спря да пееш. Мисля, че живота ми щеше да се развие в съвсем друга посока. Обаче дойде кастинга за Гласа на България. Основният ми мотив, сигурно ще е смешно, но искам да покажа на тия 20 годишни момичета и момчета отвън, че и ние 40 годишните можем да покажем нещо. Това, че толкова години не пях, сега е като една лавина. Ще удари много силно конкуренцията ми. Да го мислят. Най-готина извивка на финала. Накрая ми хареса. Това беше най-хубаво. Последната фраза беше най-хубава. Не си направил сметката, не му стигна нагоре глас. Да. Песента е много хубава и тя увлича. Да. Аз успях да се абстрахирам от песента, която не му е по силите.
Ако я беше свалил с един тон, може би ще да бъде по-добре. Аз мисля, че беше в оригиналната тонус. Но така или иначе, тесен диапазон, защото в ниския регистър не си изпя ниския тон. Малко повече трябваше. Нямам разочарование. Доволен съм от това, че стигнах до тук и се чувствам до някъде щастлив и доволен от себе си. За следващия сезон двойно повече пауър и още подготовка.